В интериорния дизайн, както и при модния, има тенденции. Те не винаги се пресичат, понякога дори си противоречат, но е факт, че ги има. Затова избрах да ви представя тенденциите в интериорния дизайн за 2024 година. Биофилен дизайн. Това е концепция, която се основава на засилване на свързаността на обитателите с природата. Използва се както в сгради, така и в градски мащаб с безспорно много доказани ползи. Въпреки че терминът е определен в по-ново време, нотки от биофилен дизайн се наблюдават още във висящите градини на Вавилон. Всъщност, биофилният дизайн е продължаваща тенденция от последните няколко години, но и през тази, внасянето на природата у дома, дали в чист вид, дали не, отново ще е актуално. Технически и технологични решения, умни домове, изкуствен интелект. Съвременните технологии се развиват все повече и повече и естествено намират по-широко място за използване в интериора. Последната новост, с която ще ви запозная, са системите за отдалечено управление на домове, които могат да се използват както за отделни жилища, така и за управление на цели комплекси от сгради. Друго интересно е, че вече има решение. Умни термоглави, с което радиаторите, особено в по-старите кооперации, които са на отделни вертикали, вече могат да се свързват към умния дом, а изглеждат и доста естетично между другото. За много разпространените асистенти, като тези на Alexa, Google Home, Apple Home и други, не трябва да забравяте, че ако не е изпълнено окабеляването предварително по проект, могат да са с много ограничени функции, дори понякога само на гласови помощници. Те всъщност не са умни, ако не им се зададе правилната команда за нещо, те не го управляват. Пресечната точка между биофилния дизайн и последните технологични решения са умните зелени стени в интериора, където има и българска следа. Устойчив дизайн и здравословна среда. Устойчивостта надхвърли модата, за да се превърне в по-широка цел за дизайнерската индустрия, в опит за значително намаляване на отрицателните въздействия върху околната среда, като същевременно подобрява благосъстоянието и пространствата на тези, които прегръщат идеята. Използването повторно на налични, рециклирани, алтернативни или напълно нови материали ще е осезателно. Като пример за нови материали могат да посочат тъкан от смесени влакна от алои и вълна, евкалиптова коприна, влакна от гледани от гъби и така нататък. Максимализмът се завръща с пълна сила. Дали? Това беше основна тенденция, под чиято шапка се очакваше да премине 2023 година, но тя така и не се реализира напълно. Сега отново излиза на преден план. Разбира се, завръщането на максимализма в чист вид е невъзможно. По-скоро ще наблюдаваме вливането му в съвременните стилове. Обръщане към смели цветове, шарки, фрагменти от него, използвани по-скоро като акцент, но усещането за богатство ще има място в интериорите през 2024. Цветови комбинации, криви линии и плавни извивки. Очаквайте преминаване към приглушени и успокояващи цветове. Нюанси на салвиево зелено, меко синьо и топли земни тонове ще доминират в интериора. Тези цветове създават спокойна атмосфера и насърчават благосъстоянието, карайки домовете да се чувстват като светилища. Акценти в златисто. При мебелите ще се наблюдават заоблени форми и плавни извивки. Не бива да се забравя ролята на осветлението в интериора. Добре изграденото осветление може да накара и един по-посредствен интериор да изглежда зашеметяващо и обратното. Това обаче не може да се определи като тенденция. То е просто необходимо условие за един комфортен интериор и здравословна обитаема среда. Стремежът там по-скоро е към продължаващо подобряване.